искам да ви разкажа една история. Тя започва преди около 15 години или през есента на 2002 или през пролета на 2003 или през пролета на 2002 или през есента на 2001, горе-долу в този диапазон. Или може би най-късно през есента на 2003, пролета на 2004. Всъщност няма чак толкова голямо значение кога започва тази история. Историята е следната. Докато бях ученик, един от най-добрите ми приятели са ученици, който се казва Ивайло, седеше с мен в доста от часовете и доста често ние си говорихме. Това да го кажа, пречейки на учебния процес, като за наше оправдание не винаги това беше извън учебния процес. Да, тук е доста шумно. Къде бях стигнал? В учебния процес. Веднъж, когато бяхме прекъснали учебния процес за пореден път, спорехме за това, или по-скоро спорехме е силно казано. Аз давах своето мнение, което се оказа грешно, за това дали Ню Йорк и Йорк имат нещо общо. Иво каза, виж, едното е Ню Йорк, значи е ново на това предишното. Аз казах, няма как да е ново на Йорк, тъй като Йорк най-вероятно е по-нов град. В Ню Йорк има хора от поне 300 години. В Йорк от кога ли има хора, чак пък толкова да има хора в Йорк? Иво каза, може би си прав. Като аз доста често си отварях устата, заради това доста често хората ме слушаха, не винаги съм бил прав. Но едно нещо, което съм научил не само от този пример, не само от него, т.е. не само от Иво, но Иво определено помогна с много примери, за да науча това, което съм научил. Когато си мислиш, че си прав, питай. Може и да си прав. Когато ни попита учителя Илия Михайлов за какво, пак си говорим по време на час, Иво каза, че обсъждаме това дали Йорк и Ню Йорк имат нещо общо, като тогава бяхме на урок, примерно средновековна Англия. И Йорк беше част от темата, въпреки че нямаше нищо общо с Ню Йорк в учебника. И учителя зарадва на въпроса и каза, да, Ню Йорк всъщност е новия Йорк и е кръстен на град Йорк. Така че благодаря и на двама ви, заради това, че съм научил нещо от вас. От единия основно учебни предмети, от другия житейски мъдрости. А сега мисля да се кача на стълбите и да обиколя Йорк. Това е стената на Йорк. Тя е, не съм сигурен, може би квадратна миля. По-скоро би трябвало да е квадрат. Съответно страните му да са около миля и да е 4 мили дълга самата стена. Стълбите са някъде там на около 200 метра от мен. Качвам се горе и правя едно кръгче на Йорк. Минаха 15 години и аз все повече се радвам, че ви познавам.